Да няма проблем с копирайта. Не, ние слушаме копирайт при музика. Така ли? Да. Много яко, значи можете да записате винаги. Това е професионално изявяване. Не е лошо. Между другото, не знам ти как си, обаче ние имаме голям проблем с търсенето на музика за проекти. Така ли? Не, просто... Аз имам три места, от които... Вкарваме твърде много време за това. В смисъл, имаш преди подбора? Да. Е, то винаги... Сега ти харесва музика. Винаги занимавка. Иначе плащаш си, имаш един куп... Трябва да избереш нещо, което сме. Скажеш, това става, това не става, накрая... Като си перфекционист, малко трудно. Да, но като целиш песента и си кажеш, е, това е, вече го виждам, нали? Ти знаеш какво си записал, какво си направил, вече го виждам. Но рядко се случва от първия път да кажеш. Първия път, не. Ама почвам там с разни ключови думи. Еди, какво си, еди, що си, получава се. Точно почвах да разказвам на Радо супер съкратена версия на историята ми. Преди около 14 години. Почти цялото ми семейство мигрира в Испания, аз останах тук, бях 8-9 клас. Завърших 9 клас и си казах, о, май аз трябва да заминавам, защото почнах да, смисъл, не бях добър ученик, почнах да се бъркам глупости, всякакви такива работи. И заминах аз там, започнах да уча, след това започнах да работя, единствената ми нормална работа при живота, касирам в супермаркет, много забавно между другото. Много помага за комуникацията, защото говориш с всякакви хора постоянно. Да. И трябва с всички ти да си окей, никой да не се издразни. И след това дойде тази голямата економическа криза, която в началото си казаха, това са само новини. 2008? Да. Това са само новини, всичко е окей. И по-мое време останах без работа. В смисъл, уволниха ме. Ма нищо не бях направил. Мен и един куп хора от фирмата, тя е дъщерна фирма на Carrefour. И към, какво правим сега? Съответно, аз съм българин в Испания и в града, в малкото градче, в който живях, няма много чужденци и за едно работно място в този момент имаше 20 кандидата. Съответно, ли, не ги виня хората, супер нормално е да се дадат работа на техните си хора. Yeah. Си викаха, това нещо няма да го бъде. Трябва да дам някакви CV-та, те ми казаха директно, виж шефа, ще дори ще го изхвърли, по-добре го дай някакъв друг. Си викам, окей, имах някакви събрани пари, си викам, ще си купя фотоапарат, дюмбектив, ще стана фотограф. Защото много съм вдъхновил с една фотографка, не знам дали я знаете, Jasmine Star. Не си ли чувал? Много съм вдъхновил от самата и работа и после от личността й. И си купих 60D и викам сега как ще се науча да правя снимки, какво правя? Нямам пари за училище, смисъл криза човек, нямам работа, нали, при семейството си живея, обаче нямам пари да плащам да уча. И гледам в YouTube, има супер много неща на английски, пък на испански нямаш нищо и викам, чакай, уча на английски, експериментирам. Пробвам нещо, викам, аха, това така става и след това си кончава го направя на испански. Да, направих едно, две, три видеа, в смисъл гледаш го, майка ми, някой приятел, така, нали, две, три гледа не имаше. Ма, аз пък взел да се забавлявам, по едно време почнаха супер много хора да го гледат. Тук, говориш на испански, като гледат от Испания, цяла Латинска Америка. И почнаха да влизат хора да ми благодарят, това, което правиш е много готино, много качествено, няма нищо такова. Качествено, в смисъл това беше по-зле, качеството беше по-зле, отколкото да се запишеш с такъв телефон, ма да му сложиш една труба пред него. Разбираш ли? Супер зле, звука, видеото, всичко зле. Обаче почнах от там и интересен факт, това, че създавах съдържание образователно за хората, това не си подсъзнателно ме задължи аз постоянно да раста, защото аз трябва да правя нова видеа. Да. Защото това да ти благодаря ти, да ти казва, че правиш нещо смислено, той те зарежда отвътре. Не е въпрос на пари, разбираш ли? Просто те зарежда отвътре. Какви пари са печелих тогава? Никакви, нула. Нямаше начин. Първи месец, който си печелих пари, спечелих 3 цента от YouTube. Втория месец 7 цента иска да дигна парти. Така с времето, после този град се преместих в Барселона. Там започнах да работя с по-известни хора. И преди година и половина дойдох в България, по любов. И си викам, окей, аз тия неща с YouTube, нали, то се превърна в бизнес в последствие. Доста сериозен бизнес, има си пасивни приходи, има си приходи всеки месец, които се образуват и е много горно, особено бъдейки в България. Излиза супер изгодно, защото хората не си дават сметка тук колко е готино това нещо с данъците. Да. В смисъл в Испания ДДС-то е 21%, данък печалба ти е 20%, започваш от 20%, да. Защото колкото повече печелиш, толкова повече плащаш. Да. Тук е по-сък данък 10%. И хората в България не си дават сметка за това колко е добре. И си викам, окей, направих фирма тук, започнах да издавам фактури от тук, урязах много разходи от там. Си викам, хубавата така малко скучно, де да знам, нещо да правя, нещо да пипна, аз не мога да стоя така. И реших да започна с сватби тук.
нещо, с което се занимавах там. Започнах, даже снимах някакво сватби миналото лято, обаче изведнъж виждам много конкуренция. Не че имам страх от конкуренцията, просто трябва да се занимавам повече. А в същото време видях някаква ниша, по която никой не се набира. И то е бизнес, фотография, бизнес, видео. И най-вече, не че хората не могат да го правят. Това винаги го казвам на клиентите, така като седми говорим. Казвам, аз не ти продавам нещо, което никой не може да го направи. На всеки може да звърнеш да дойде да запише едно видео. Обаче, кой ще запише видео, знаеки как да го запише за YouTube, как да го запише за Instagram, как да го запише за Facebook, после кога и как да го публикува, каква стратегия да те разви. Да. Колкото и пари да платиш, човек, който не е минал през това, няма как да го направи. Той ще запише видеото, ще стане много горе, но без съмнение. Обаче, ако той не е минал през това, трудно ще може да проработи. И започнах да печеля доста клиенти така. И до преди месеци нещо бях сам. И сега имам двама приятели, един я обработва всичко, другия занимава само с публикации, защото започнахме да предлагаме и фул сервис. Yeah. Това ви го казвам, защото може ви, да ви хареса някаква идея, взимайте, yeah, ще ви помогна, ако ме питате каквото и да е. Да започнахме да предлагаме и постове в социалните мрежи, защото всеки може да публикува нещо, въпросът е кой го прави. В смисъл, всеки ден, аз нещо не се сещам да публикувам всеки ден в Инстаграм, мразя го това нещо, публикувам като ми хрумни, като съм на кеф. Но като имаш бизнес е друго. Съответно, ако има някой, който просто знаеш, че всеки ден се цъка и публикува нещо, ти му плащаш, той го прави. Забравяш за ситуацията, за случая. Да. И на тая фаза сме. Обаче сега виждам точно тая възможност за YouTube. YouTube канали корпоративни, добре обмислени, да, и направени. И в момента движа някои такива, обаче това го прави вкъщи. И стаята, в която го прави по-малко от тази, и записвам видеа за три канала. Yeah. Съответно можете да се представите, нали, как с е такъв тип, нали, светлина, в смисъл трипод, светлина, това как се движи, мести, кашони с продукти, направя лудница. А ти ли ги водиш клиповете или си имаш хора, които ги... За сега аз, там е въпроса, че аз мога да направя за един канал, за друг канал, за трети канал. Да. В крайна сметка става скучно, защото има хора, които вече сме виждали в два от каналите, да, и викат, ти какъв си смисъл, какво правиш навсякъде. Клиентите са кефер, защото аз, на мен е лесно да се държа добре пред камера, импровизирам, в смисъл не мога да работя по сценарий, обаче много лесно импровизирам, обаче в крайна сметка не можеш да си в пет бранда и ти да се лицете. Не че имам против, проблем, просто yeah, няма голяма добре лорика. Добре да са, за начало окей да почнеш, точно, така, но после ти трябва и екип за това. И сега точно тази седмица си мислим да наем някакво пространство. Където да можем да направим така декори за... нали ти споменава видеото, че правите универсални неща, така че тук примерно да можеш да смъж за... Сега примерно ние трите рамки може да служат някакви брандинг икони, някакви такива неща, да, да са костюмизирани. Но на мен идеята ми е да направя това пространство и да има статични декори за всеки бранд, където нищо да не мърда. Mm-hmm. В смисъл, само камерата се движи от едното място от другото. Съответно ми трябва повече пространство. И почнахме да говорим с Станислав, той момчето, който обработва. Става просто точно за тия панели. Mm-hmm. И той не знам откъде намери твоето видео. Вика, виж какво прави този пич. И на мен ми съветна това, което ти казах по телефона. Mm-hmm. Точно вчера записвах едно видео и откакто съм в България, просто виждам това нещо в бизнес стил. Особено имам някои клиенти, които са. Те инвестират повече време в анализ на конкуренцията, да, и гонене на конкуренцията, вместо в развитие. И копиране на конкуренцията, да, независимо дали работи или не. Да, и аз седам с тях и ми казвам, вижте хора, това, което аз направих, не беше това, което ви исках, че обаче ме с кеф много повече, нали? Да, защо? Защото не копираме никой. Защото е оригинално. Не. И те ми казват, ама това е като в Pinterest, това е, това е уникално, това е много яко. Еми, да. И после гледам, те са изкопирали нещо от конкуренцията, ама толкова, yeah, толкова дословно. И според мен това е нещо срамно. В смисъл, ти да имаш... Представиш, че си направиш логото като мене. Еми, в смисъл, за мен не е такъв проблем. За теб е проблем, нали? Yeah. Срамно е просто. Yeah. Това означава, че ти ми кажеш, ево, ти си най-добрия и аз те гоня. Yeah. Абсурдно е. И сега съм направил списък с видеа, понеже това е нов канал, който започвам. И един от най-големите проблеми, които аз имам лично, е дисциплината. И съм решил да не качвам видеята, докато не направя поне 10. Yeah. Съответно, вчера сутринта записвах видео, в което говорих за това. Как да прецакаме системата? Да прецакаме системата, съвязвайки се с конкуренцията, вместо да се мразим, да се преследваме, дай да се съберем, дайте да споделим някакви идеи, кое как може да работи, защото аз със сигурност мога да ви кажа някакви неща, които ще ви помогнат. Вие със сигурност можете да ми кажете нещо, което на мен може да ми промени workflow по някакъв начин или каквото идея. И в крайна сметка аз вярвам в това, че
моя клиент не е ваш клиент. Вашия клиент не е мой клиент. Ако е, пак какъв е проблема? В смисъл, аз не мога да приема един клиент, защо да го отпратя? Защо не го пратя към вас? Ако вие не можете, нали? Или пък сега скоро ще имам някакъв... Ще трябва да си имам една реклама доста широко спектърна. И примерно трябва ми някой, който с... Някой човек с опит да, да снима определени неща. Еми, що пък да не бъдат на вас? Да. Yeah. Какво да правя? Да извикам някой без опит, да му дам камерата и му кажа дръж стабилно. Еми, добре, и как му кажа напред такова движение, като той никога не е правил такова движение, няма никаква представа това после как ще се сгуби на обработката. И дори да го направи перфектно пък на мен, когато ми е в средата на, на фрейминга, какво правим? Нали? И в това вярвам. И на базата на това, всъщност, съм постигнал някакви успехи. В смисъл, в Испания, от моето обкръжение, аз съм най-нищожния. В смисъл, имам някакви си почти 200 000 абоната в YouTube, моите приятели имат по 1-2-3 милиона. Имат някакви огромни канали, огромни бизнеси. И постоянно съм били така с тях, постоянно споделям информация. Абе, ти знаеш, че ако направиш това, става това. Абе, ти знаеш, какво ми хрумна, може да направим така. Дай да го направим. И една постоянна динамика, която в същото време на всеки един му дава като енергия да му щрака мозъка постоянно. И като дойдох тук в България, това ми беше кофти момента, че нямах това окръжение. Нямах окръжение от креативни хора, които да не са креативни просто, защото от 20 години го правят и всеки ден отиват в това студио и снимат някакви типични снимки за преди 15 години. А те се борят с себе си. Не с конкуренцията. Те се борят с себе си, за да израснат. Такива хора в началото нямаше, нали? Смисъл, днес нямаше, просто аз не го познавах. И това ми беше кофтето. Сега, обаче, не, аз тук ще развия бизнес, защото мога предложа нещо различно. И така малко почна да запознавам с разни хора. И както се запознавам днес с вас. Да. И това е всичко. Това е всичко, което мога да ви разкажа. Напълно съм съгласен с това, което казаш, и напълно месо по същия начин. За това нещо трябва да няма конкуренция. Защото поручим достатъчно клиенти за всички. Това е... Предостатъчно. Нали, няма да ти взема клиенти. Не ми трябва твоите клиенти, нали? Маше ги спогъсни, ако не мога да го слуша, да няма му кажа тръгвай се. Има причина, нали, да работи с теб, защото има, не съм с ти само аз конкурент, има още 500 поне човека. Знаеш ли, откъде е проблема? Че хората най-вече се конкурират по цена. Да. Това е глупаво, човек. Окей, аз ще кажа цена 100 лева, ти ще кажеш 95, ще дойдат при тебе. И после какво аз ще кажа 90 и те ще дойдат пак при мен? Не, глупавото знаеш какво, че клиента подбира по цена. Да, защото пък бизнесите не образуват клиента. И като гледат конкуренцията, в крайна сметка предлагат едно и също. А вместо да, точно това, което казах в видеото, вместо всеки да се самоанализира и да се каже, окей, аз съм слаб в това и това, защо да се опитвам да стигна нивото на оня, вместо да разбира, че аз съм силен в това и да се боря за това, защото много по-трудно някой ще му настигне и аз ще покрия тази част от пазара. Или пък да видиш, примерно, да видя теб или някой друг колега, който е много по-добър от мен и да си каже, никой няма го стигнал, отказвам се. Трябва да гледаш себе си преди два дни или предното видео, което си направил, и да го направиш по-добре просто. Точно. Затова ти казвам просто, че е накосна съм да кихна. Точно там е работа да се бориш с себе си, срещу себе си. Това е рецепта за успех. Не ли? Яко е. И си викам утре сутринта, това си викам с нощи. Свикам утре сутринта, ще му звънна, защото видях номера във Фейсбук. Викам, ще го запиша, между другото, записах разговор на видео. Знам. Сега ти кажа, сигурен съм, че сега си го записал за блога. И аз сега ще я направя. Да, и започнах видеото, викам, точно това, което ви говорих вчера, днес ще го демонстрирам, че мога да отида при един конкурент и не с цел по тарикатски начин да се опитвам да измъкна нещо. Е, здрасти ме, това как го ние правите? Ние скрихме всички такива неща тайни. Нали, ме вие си знаете, вие сте го скрили всичко. Тук сте оставили само за фасада. Конкуренцията. Ама не, това е, и го казах, викам, сега ще покажа колко е просто, защото на този тип клиенти, които са така са конкуренцията, им казвам, добре, защо искате да влезем в чуждия магазин, почти легализирани, за да видим какви са цените. Защо не влезем и кажем, ние сме вашите конкуренти, идваме да разгледаме цените, покажете ми какви са цените. Какво ще стане? А, не. Ако се притесняват, значи нещо не правите окей. Значи нещо в етиката не работи. Да. Нали? Ако се притесняваш нещо да направиш, това притеснение идва от морал. Някакво чувство за морал вътре в тебе. Но нямам против никой и хората, които обичат да правят така, нека си го правят. Това си е техния начин. Въпросът е, че искам да правя видеа, в които показвам как работим. Искам да правя видеа, в които мотивирам хората, които винаги са си мислили,
дали да започна да правя това или да не започна да правя това. Не говоря за фотография или видео, говоря за какъвто и да е бизнес. Защото пък друга част от бизнеса ми е консултация. В смисъл, хора ме плащат, за да се говорим в Skype, да им анализирам случая и да им дам съвети на къде трябва да се ориентират и върху какво да се фокусират, за да си развият бизнеса. И това, което искам да направя, да надъхам хората в България, понеже има огромен страх за бизнес. Значи от една страна хората бачкат много за малко пари, оплакват се, че получават малко пари, но не са готови да положат някакво усилие, да поемат някакъв риск, а казват, а той този печели много пари, той от мафиотите или пък, или пък с някакви трикове. Или да побачкат една, две, три, четири години без пари. Да, нали? Да, това кой е готов да го направи? Или при две седмици големите студове правих някаква фотосесия целият ден навънка, измръзнах, изгоряваме фотоапарата, глоба за неправилно паркиране, глад, защото няма време, трябва да ги направим всичките снимки. Това кой е готов да го направи? Хората вършат се от работа, пускат си телевизора, да им пълни главата с всякакви глупости и това е живота. Събота и неделя, почивка. Да, и гледат по телевизията и викат и той колко яко живее. Как колко яко живее, ти готов ли си да работиш за това, брат? В смисъл, имам много мързел. Да. И затова искам да започна този канал. Естествено, и това не се пресявам дори да го кажа във видеото, естествено част от стратегията е по този начин да привлека клиенти. Но да привлека клиенти, показвайки как аз, показвайки вътрешността на бизнеса, печеля доверие, чрез тая прозрачност и печеля клиенти. Защото това, което аз искам да ми продам, по същия начин, по който видеото, което вие сте направили за три бранда, три марки, фирми, идеи, които имат... Да, три идеи за YouTube съдържание за бизнес. Между другото, точно това, което и аз правя, абсолютно, аз съм казал, абсолютно цялото си знание по темата ще го кача в YouTube безплатно. Абсолютно всичко, но това, което бизнесите не разбират, че за да работи всичко в социалните мрежи, не е въпрос на пари, а е въпрос да дадеш нещо, от което хората имат нужда. Какви са вариантите, след като го направя вече, след като направя всичките видеа? Един малък стоп. Знаеш само, че правя всички видеа, няма такова нещо. Аз така се мисля, като бях на 10-то видео, сега съм качил 850. Да. Няма край. Не, в един момент, в който нали, наистина съм си дал голяма част от знанията в интернет. Един идеален такъв случай. Може никога не се случва. Не, възможно, добре. Да. Един малък собственик на бизнес го вижда и си го прави сам. Нали, това, от това се страхуват всичките колеги, които не го правят. Да. Нали? Някой да не им вземе хляба. Да. Но той малък собственик на бизнес никога не може позволи примерно да плати на цял екип да му направи продукцията както трябва, нали? Той винаги ще се мъчи да го направи сам и по-добре да го научи от теб, отколкото от някой друг. Нали? Защото той малък собственик на бизнес един ден ще порасне. И да. Няма да има време, дори да има всичките знания, няма да има време да го направи. И ще му трябва някой, който е сигурен, че може да го направи. И къде ще отиде? Другото нещо е, ти ще му покажеш, той ще се опита да го направи, ще се побърка. Защото само фреймерите да обърка, да. Всичко ще е зле. Ще кажа, чай малко сега, това не е за мене. Значи трябва да инвестираме едно 10, 15, 20 хиляди лева. Да. И на всичкото отгоре, мен ми трябва 10 години опит, които няма как да се ги купя за 10 минути. Да. В смисъл и да изгледа всичките видеа, той не го е правил. Това е като да прочетеш книга, имам някои хора, които... Виж, аз така съм почнал, но ми отне 3 години, за да... Почна да правя нещо. Пак малко ти отнема. Да. Да почна да правя нещо, което е гледаемо по някакъв начин. Да, но аз затова не си трия първите видеа от YouTube, защото съм направил голям срам. Да. Бера обаче много често го споменавам видеата и казвам, ако сега се преценявате за качеството си, отидете, вижте моите първи видеа, вижте къде съм сега. Всичко това е благодарение на непокизма и на това аз правя каквото мога, другите да се оправят. Който не му харесва да не гледа, който му харесва обаче да гледа. Да. И готово. И затова съм точно на това мнение и това, което е гадно е, че по-възрастните хора имат по-голям проблем с този начин на мислене. Защото те са израснали в други времена, в които не е имал толкова информация. И е била много по-ценна. Да. Сега да. Има доста. И сега нали, много пъти, и аз съм замислил, защото мои колеги какво правят нали, в YouTube, правят някакви видеа, които да привлекат много вниманието, след това записват един курс и го продават. Окей, няма проблем. Обаче аз искам малко по-далеч да стигна. Това, което към моята стратегия в YouTube е, ако ти си мой абонат, аз не искам ти да ми плащаш пари на мене. Аз искам да ти дам честното си мнение за този обектив. В сравнение с този обектив, ти държиш кой да си купиш. Но да си купиш, кликвайки на линка от Amazon в description. Да. Съответно, аз дам най-добрата цена, дам ти истински съвет.
ти не ми плащаш. Аз взимам комисионно от продажбата, но ти не я плащаш. Съответно, постоянно мисля за такива начини и може би съм глупав. Може би съм направил по-малко пари от другите. Обаче, аз съм доволен от резултата. Повече доволен съм от крайния резултат и то няма крайния резултат, защото според мен продължава. Тук работата е дали, колко далече бъдещето мислиш. Ако гледаш в къс план, може би си загубил. Но ако гледаш в далечното бъдеще... Аз правя сега правя и продукти, които продавам, в смисъл примерно аудиофайлове. Реших да направя не видеокурсове, а аудиофайлове, които по-отделно да се продават със съвети по определена тема. Който иска си я купи. И пускам на междуто направих проучване, кой колко би платил на няколко сабскрайбъра от различни държави с различни икономически статуси. И пуснах цена, също точно не съм го направил публично, но цената, която пускам за тези неща е най-ниската от това, което всички ми казаха. Буквално 10 пъти по-ниска от цената, която определени хора ми казаха, че биха платили за това. Що? Защото искам повече хора да го купят. Да могат да си го позволят. Разбира се, че искам да спечеля нещо. Смисъл, не съм някакъв, нали, майка Тереза тук. Смисъл, трябва да сложа хляб на масата, нали, имам семейство. Ама в long term, ако колкото повече даваш, толкова повече получаваш. Това е моят опит. И се опитвам да го наложа това нещо в България, поне за хората, които сега стартират някакъв бизнес. Защото още са... перспективата им е мека, гъвкава. И могат да се замислят. Защото един бизнес, който съществува от 20 години, като го обясниш това нещо, те не могат да се преустроят всичко. Абсолютно вече не става. И така... Вие какво ще разкажете? Аз много приказвам. Направо, ако не ми кажеш, че мога аз... А вие вече имате ли си място, където ще правите? Не, не. Това буквално този уикенд започва да го мисля. Ами, чудя се още. Понеже идеята ми, както ти казах, е цялото пространство да бъде запълнено не толкова от... Окей, може да има някакво такова място. Може да има едно бюро с компютър, бюро с компютър, но предимно да бъде пространство свободно, за да могат да се позиционират светлини, декори за различни клиенти. Съответно, минимума, който изчислявам, са 90 квадрата и по възможност без стени. Да. В смисъл да отворим. Може би в краищата на градовете, където има такива складове, такъв тип постройки. Да, но пък там проблема е, че нали, теоретичен проблем, моя гледна точка, като оставиш много оборудване там, да, е по-опасно. Трябва като... сигурност. Намерих примерно някакво помещение с включен сорт, с охрана долу и така нататък, което не е много по-скъпо и е в града или по-към края, да, но защото ви сте много удобно място, защото аз идох за по-малко 10 минути вкъщи. Ако мога ти помогна по някакъв начин, примерно да почнеш при мен тук, защото аз държа целият етаж, аз ползвам само това място, но държа още 3 така офиса, които са. Не са големи. Нали, няма толкова пространство за снимане, но възможно да се направят сетове на... Окей, ще ми ги покажеш после. Да. Защото не е лоша опция. Защото в момента това ми е идеята, тук да има колеги, които да работят. Ето това, якото. Да. В един момент може би аз ще ги взема с моя бизнес, но да, за момента просто искам... Но докато всеки стартира... На този етап искам да съм сам просто на етажа, но е да няма счетоводител или някой, който е много далеч от мен като бизнес. Затова съм ги взел и стоят в момента празни помещенията. Кои са това, което ми показали, или имаш кой друга? Те са три еднакви помещения. Това ми е.